Не трябва никога да забравяме все пак, че най-сериозният актив на човека е здравето. Понеже всеки се хвали само с техниката, ние се хвалим с хората в клиниката, но нека да коментираме и нашата клиника. Клиниката ни е оборудвана с 3 микроскопа в 3 кабинета. Сериозно кървария. Можем да вземем подробности да но само ще кажем, че микроскопът увеличава 30 пъти. Когато виждаме нещо 30 пъти по-голямо, със сигурност сме доста по-подготвени за начин, който да разрешим този проблем. Повече от 4 години сме цяло дигитализирани процеса, работим с интелектуални състояние, който сканира 3D образ на съзърието и дава изключителна предвидимост в почти всичко. Имплантология, протетика, ортодонтия. Сложните казуси в клиниката са ежедневие, но нека да коментираме, че най-съществени сложни казуси, които ние получаваме тук са, че хората идват да спасят, като ние сме последна инстанция да запазят себе си в устата си.